Не спирайте, добре ми. Айде да влиза следващия, да влиза. Айде следващия да влиза. По-бързо да влиза, следващия да влиза. Сега да влиза, веднага да влиза. Тука да влиза. Майко! Здравейте, професор Тазобедрев. Не, Здравко Ахилесов, пак ли ти ли пак? Пак. Защо бе, здравче? Не разбра ли, че няма смисъл? Смисъл няма за тебе. Откажи се от ученето, защото ученето отдавна се е отказало от теб, мой. Не дейте така, професоре. Ама не дейте сега. Смилете се над мен. Първа пролета, всичко разцъфтява, птички, пчелички и така нататък. Ички. Моите знания също разцъфтявах. Разцъфнал съм като... Да. Или кам какво? Разцъфнаха и вързаха плодовете на огромната ти тъпотия, Здравко. Дай си направо книжката да ти пише една двойка и да не ми губиш времето. Айде, дай си книжката да напише една красива двойка, обещавам да ти напиша. Те двойки са грозни. Аз ще боря за по-висока оценка. Айде, моля си, изпитайте ме. Моля се. Изпитайте ме, пък каквото Сабе покаже. Сабета ще отрежи главата, моето момче. Ма щом толкова много искаш, ще те изпитам. Ще изпитам, сега ще изпитам, веднага ще изпитам. Въпреки че аз не искам да те изпитам, тебе да те изпитам, но ще изпитам. Айде сега, кажи ми, освен първа пролет, какъв ден е днес? Днес е понеделник. Браво, Ахилесов. За малко да оцелиш. Петък е, моето момче. Петък е празник на Велико Търново. На Търново Велико е ден. Това ли? Да. И ще те изпитвам за това. Повтори. Ден на Велико. Ден на Велико? Кое? Великобритания. Велико Търново, Здравко. Ти си уникален тапак, моето момче. Момче, моето тапак си ти уникален. Знаеш ли други български градове с две имена, като Велико Търново? Други градове с две имена, като Велико Търново, например. Знам, бе, професоре. Казвай. И аз знам той, но и какво си мислите? Знаеш, Ето, например, Велика Варна, Велико Търговище, да. Велик Шумен, Велик Ден... Ай, не, бе. Велик тапак си ти, Здравко. Огромно велик. Няма такива градове. Има Малко Търново, има Горна Оряховица, има Нови пазар. Ай! Няма да ме апострофираш! Забранявам! Само аз мога да те апострофирам, тебе да те апострофирам. Веднага те апострофирам, когато си каже искам да те апострофирам. Айде да видим сега какво знаеш за столицата на Второто българско царство, Велико Търново. За забележителностите в Търново. Какво знаеш? Какво е царевец? Царевец, какво е? Царевец е... Какво? Мъжкото на царевицата. Мамул си ти! Царевец е хълм и крепост. Царевец е главна крепост по време на Второто българско царство. Значи там са си крили царевиците. Или някой на тебе ти е скрил мозъка, моето момче. Какво знаеш за Арбанаси? Какво знаеш за Арбанаси? Ега си и нищо не знам за Арбанаси. Браво, Здравко! Браво! Не познавам друг като теб. Арбанаси е архитектурен какво? Вар. Резерват! Резерват ти е главата! И то празен! Сети се, бе. Сети се ти! Резерват. Резерват до Велико Търново. Може ли да не знаеш... Как? Аз не мога това да си го обясня. Може ли нищо да не знаеш за Велико Търново? Родното място на българската конституция е това, бе, Здравко, бе. Така ли? Айде тогава, кажи какво е звук и светлина. Звук и светлина. Какво е звук и светлина? Айде кажи, бе, моля ти се, бе, ако знаеш го, кажи го това, бе. Сигурно някоя дискотека във Велико Търново. Ахилесов, такъв ще ти извъртят, че на бръмбарите в главата ти ще им се завият свят, ще паднат, си чупят краката долу. Звук и светлина е атракция на Велико Търново. Нищо не знаеш. Знаеш, ама нищо не знаеш за... Нещо въобще. Знаеш ли за силните български царе? Знаеш ли? Нищо не знаеш. Знам. Кои са те силните български царе? Като Асен, Петър, Калоян, Точно така. Иван Асен II. Иван Асен първи, втори, трети, четвърти, пети. Виж ли го?
Това е петия. Това. За нищо не ставаш, Здравко, за нищо не ставаш, моето момче. Дайте ми още един шанс, бе, професоре. Моля ви се. Добре, последен въпрос и ти пише двойката. Не. Сега, кажи ми, къде се намира прочутата къща с маймунката във Велико Търново? Къщата с... Маймунката, къде се намира? С къщата! С маймунката! Аз не знам къде се намира вашата къща. Пък не сте ме канили на гости. Сега ще вижте. Аз маймунка, така ли?